В Estate Assistant изпращането на оферта по имейл става по два начина. Първият – този бутон. Програмата първо ни пита дали ще приложим карта към офертата. Тази карта бихме могли да я манипулираме още на този етап, като съответно покажем някакво друго местоположение. С бутона избор се съгласяваме да изпратим и картата в офертата. В следващия екран програмата очаква от нас да въведем имейла, на който ще изпращаме офертата. Когато писмото е изпратено успешно, програмата ни информира за това. За да може тази оферта да бъде изпратена коректно, трябва предварително профила на брокера да бъде с направени настройки за изпращане по имейл. Вторият начин за изпращане на оферта е през шаблона за печатна оферта. От предпоследния бутон може да изпратим офертата, като предварително бихме могли да изберем и формата на файла. Поддържаните формати са PDF, RTF, който е Word-овски формат, Excel, който е пак Microsoft Office, текстов формат или картинка. Картинките от своя страна могат да бъдат във формат PNG, BMP, GIF, JPEG и така нататък. В случая ще изпратим офертата във формат PDF. Програмата ни пита къде първоначално да бъде записана офертата, като съответно бихме могли да променим името на файла. В този случай за изпращане на оферта се използва стандартната програма на Windows за изпращане на имейли. В случая това е Thunderbird. Бихме могли да опишем и допълнителен текст, след което да изпратим офертата на съответния човек. По този начин офертата остава в изходящата поща като история.